неща и пак се обоява, но сина му никой не го пуска обратно в България. Ние трябва да се научим да вярваме, че в един велик народ, нашия, ние трябва да бъдем полезни, трябва да помогнем на нашия народ да си върне самочувствието. Ние имаме хора, които са постоянно по кафетата. Това е кафе република. Седят, не правят нищо и се оплакват и размахват даже показания, защото властта или еди кой си филанки ще да били длъжни да ги хранат или да ги окоръжават да седат като хартутници там и да крадат от баба, дядо, баща и майка. На какво прилича това? И младите хора, които успяват, уверявам ви, и баща и майка са ги стимулирали, учи, миличко, вземи някои бележки, иди си в чужбина, ние седиме тук, плати ми по някакви долар, това значи край на гена. Това е демографския срив, който няма възвръщаемост. Това значи нашия ген, нашата култура, нашата национална памет, нашата държавна сигурност, всичко отива като заслав кладеница надолу. Не може. Така не може. Как ще ми подбират на мен някакъв пилот, който са го учили под кокпита да свади изтребител други самолети, който не познава света по отношение на диалог с топ хора, езици. Той не познава как се прави реал политик на Ото фон Бисмарк. Той не е чел Арман де Плеси, кардинал Ришелио, който става държавен министър на Луи 14, който му се казва пута във Франция. Потъва държавата и той казва, лета, държавата, лета се муа, а не муа не дилюиш, пред мен е потъва. Скръбен! Нали? И му казва Арман де Плеси, аз ще бъда държавният министър и не се безпокойте. Ето ви мадамчите, стаите, ето ви перуките, ето ви морфите, нали, но оставете на мен държавата. И това е